политическите събития, изборите там, но и икономическите измерения. Как ще се променя едновременно външната политика и икономическите измерения на южната ни съседка? За това ще си говорим с дипломата, международен анализатор, председател на Комисията по външна политика в 46-то Народно събрание Димитър Гърдев, който е при мен. Здравейте! Здравейте, благодаря ви! И Преслав Райков, който е експерт-икономист, финансист, от когото пък ще научим за промяната в икономическите измерения, защото Турция не е в особено добро икономическо положение. Говорим за една доста висока инфлация. След малко ще разберем от господин Райков и дали тази инфлация лека по лека се успокоява. Здравейте на вас, господин Райчев. Райков, прощавайте. Здравейте. Чудесно, връзката ни е добра. След малко се връщам към вас. Първо, господин Гърдев, теглим чертата. Каква е равносметката от изборите в Турция? От десетилетия насам не е имало такива инфарктни избори. Да, разбира се, така е. От десетилетия, може би за първи път, президента на Турция ще се избира на балотаж, но нека имаме предвид, че това беше сменена система от самия президент Ердоган след преврата 2016 година, така че ние в момента и партиите в Турция са поставени в нови условия. Каква е равносметката? Това, което можем да кажем със сигурност, тъй като изборите бяха 2-1 и за меджилис, за парламент, че коалицията на президента Ердоган, неговата партия, заедно с неговия коалиционен партньор, партията на националистическото действие на Бахчели, имат превес. Което означава, че заявките на опозиционния блок и на обединената опозиция за промяна корено на устройството на страната, за връщане на Турция отново към парламентарна република, няма как да бъдат осъществени, тъй като са необходими 400 депутата. А в момента коалицията на президент Ердоган има около 320. За самата партия, партията на справедливостта и развитието, партията бележи спад в гласовете. Не е коалиционен партньор, обаче партията на националистическото действие на Бахчели запазва, даже увеличава малко своите гласове. От друга страна, това е националистическа партия. Затова го казвам. Защото от друга страна в коалиционния блок на опозицията имаме също една такава националистическа партия. Това е партията на доброто и партии на Мерел Акшенер. Там също виждаме, че тя запазва своите досегашни резултати, също леко ги увеличава. И претендента, който беше третия за президент и където в момента са насочени всички погледи на анализаторите, господин Оган, който също е националист, който също е отцепник от партията на националистическото действие, както и Мариел Акшенер също, той изведнъж, между другото, увеличи и не само, ами направи убедително представене с над 5,3-4%. Какъв е извода? Изводът е, че в Турция съществува ясно изразен националистически вот около 30-35%. Променя ли се политическата ситуация там? Приключва ли, как да кажа, управлението на Ердоган не в буквалния смисъл, а в смисъла на инициативите му за промяна на конституцията? Щеше да има един доста сериозен кандидат срещу себе си, но беше оттеглен заради обвинения към него. Да, някои анализатори беше в студиото ни казаха скълъпено обвинение. Цитирам тях, не го казвам аз. Това беше кмета на Истанбул. Точно така. Имамоглу. Абсолютно така е. В този смисъл, променят ли се нещата? Точно това искам да кажа, че ако гледаме заявките на опозицията за коренна промяна на системата на управление на Турция, това няма как да се случи. Тъй като споменах, че това трябва да мине през меджилиса, те трябва да имат 2-3-400 гласове. Искам да обърна внимание на един много интересен момент. Коалиционното мнозинство в парламента създава условия на коалицията на президента Ердоган да състави правителство. Но, освен това, има възможност и за бламиране на парламента. И вижте колко става интересно. Ако в един момент президент Ердоган загуби на балотажа и това възможно ли е, извинявайте? Парламента ще спра на това. Тъй като сега в момента това е най-голямата дилема, но искам да подчертая следния момент в новата конституция на Турция. Една парламентарна криза води до нови избори. Забележете, отново 2-1. Да. И за президент също.
Така че тук има един резервен ход. Добре. Какво ще се случи на балотажа? И двамата искате претенденти... Хайде след малко да го обсъдим, за да дам думата и на господин Райков, с когото пък да погледнем към икономическите измерения, защото на мен ми е любопитно, те политика и икономика и в случая са обвързани. Очевидно, господин Райков, Ердоган, как да кажа, запазва позицията си лидерска. Трудно, нетрудно, леко, по-спокойно. Те първа ще го анализираме това и в контекста на балотажа с господин Гърде в студиото. Но имаме икономически проблеми. Имаме сериозна инфлация. Как така се устоява при една такава инфлация, чрез мерки ли, които са предприети? Какво се случи на практика? Както господин Гърде очерта ситуацията в... В Турция остава много негативна и динамична. Ердоган в момента успява да запази предмината си, но това нещо невероятно идва някакъв преломен момент. Там успява и после да се реагира към момента 46,3%, което съществено е така намаление от 80%. Ердоган продължава да предлага неконвенционалните финансови мерки, т.е. противно на всички централни банки, той продължава да намалява лихвения процент от икономиката и да подкрепя икономиката и потреблението. Тоест, икономика е основно движение на потреблението. 65% от икономиката се задвижва от потребление, което е много интересен факт, че без 2020 година в момента можехме да се притесняваме от тези обестените бъдлизата, които имаме. Но към момента дори Ердоган и министрите му предприеха съвсем друг модел на управление на икономиката. Т.е. те стимулират изключително много държавни мерки и подкрепа и разчитат на голям икономически растеж, нещо, което успяха да постигнат. 2022 година и икономиката регистрира 5,6%, което е съществено на всички очаквания и над много от другите икономики, съответно успяха да парира тази висока инфлация. Тук идва въпроса обаче, че има много структурни проблеми, а тези тежат дефицита по техническа сметка на страната, че разширява много и трябва да бъде финансиран от някъде. Съответно, може да очакваме и доста промени в структурния баланс. И колкото е трудно да звучи, аз мисля, че лирата към момента има код за обесценяване все още, защото икономиката е прекалено подкрепена и прегрята, за да може тези нива на лирата да се устойчиви. Аз нещо към края на годината ще видим, може би 25-27 лири за долар и превеждайки го на нашите дит, около 13-14 лири за един български лев. Благодаря ви, господин Райков, че се включихте в ефира ни. Не, никак добра връзката. Успяхме все пак да чуем една част от това, което казахте. Конкретно за намалената инфлация от 80 и няколко процента на 40 и няколко. Турската лира и акциите наистина потънаха след изборните резултати в Турция. Господин Райков направи прогноза за това какво ще се случи след няколко месеца. Връщаме се на балотажи, защото битката тя не е приключила все още. Господин Гърдев, прогнозата каква е? Прогнозата е, че всеки един ще търси гласовете на, както споменах, този нов политически активист, господин Оган. Той също е националист. Той също е отцепник от партията на Бахчели, която е коалиционна на Ердоган. От партията на националистическото действие. Краен националист и от тук, между другото, започват проблемите на претендента на опозицията, господин Кълъчдаргу. Защото той на балотажа, естествено, че ще иска подкрепата на кюрдите, които имат съществено също присъствие. Те сега се явиха като лява-зелена партия. Той заяви, че ако стане президент, ще преразгледа политическите процеси и ще ги освободи, което коренно конфронтира позицията на господин Оган. Защото той е категорично против това. И вижте пред каква сложна дилема е господин Кълъчдаргу. Или да отправи по някакъв начин послание към избирателите на господин Оган, където са 5,4, и да загуби кюрдите, или обратното, да запази подкрепата на кюрдите, но тогава не се знае по какъв начин ще гласуват
тези, които са гласували за Оган. Очаквате ли промяна във външната политика? Ако дойде опозицията, очаквам. Тя беше заявявана многократно в предизборната кампания в някакво направление. Първото, което е основното и най-важното. Външната политика на Турция трябва да бъде изведена от персонификацията. Да. От личните отношения, които президент Ердоган поставяше на преден план. И да бъде по-скоро институциализирана. Другите заявки на Калъждароглу са това, че Турция ще направи изключителен сериозен завой към Европейския съюз. Тук обаче, между другото, са неговите критици, които заявяват, че това означава отстъпление от някои от позициите. Пример, Северен Кипър. Оттегляне на войските. Там има почти един армейски корпус Турция. Така че другото, което е за бежанците, тъй като този лидер Оган, за който споменах, който се търси подкрепата в момента от опозицията за неговите избиратели, заявява, че всички сирийски бежанци трябва да бъдат върнати обратно в Сирия. Това конфронтира естествено и европейската линия, създава напрежение от гледна точка на това, че тези хора естествено, че няма да искат да се върнат в един режим, от който са избягали. Може би да се увеличат, нали, и вълните на бежанците. Така че руската тема също много сериозно присъства в политиките на двете държави. Президента на двамата кандидати за бъдещето на държавата. Президент Ердоган през цялото време е заявял, че той иска автономност в НАТО, което означава да си купува руски противозенитни системи. Иска автономност в Европейския съюз. Това означава да не спазва резолюциите на Съвета за сигурност за Кипър, също така обвиненията към политическите процеси и свободата на словото. Така че тези изключения, които той искаше, опозицията смята да ги оглади. По отношение на нашия проблем тук по границата с Турция за мигрантите, там ще има ли някакво отражение промяната на политическата ситуация? Аз винаги съм твърдял... А и да няма промяна също. Да. Аз винаги съм твърдял, че наистина отношенията между двете държави трябва да бъдат на институционално ниво и трябва да бъдем естествено с обща европейска позиция. Какво имам предвид? Едно споразумение, което имаше между Европейския съюз и Република Турция за бежанците. Не всички проценти успя, но реално, между другото, напрежението и вълните от бежанци към Европа рязко спадна. Mm-hmm. Президент Ердоган не получи всички 6 милиарда, които му бяха обещани, но реално това се видя, че действа. България трябва да настоява за ново такова при подписване на... Ето това е институциализацията във външната политика. Договори, междудържавни споразумения, а не лични отношения. Благодаря ви много, господин Гърдев, че бяхте тук при нас. Ще видим и как ще премине балотажа, след което отново ще се видим с вас да направим анализ наистина вече за адекватна, в смисъл реалистична по-скоро прогноза за това на къде ще тръгне външната политика на южната ни съседка. Правим рязък завой обратно.